Здравейте! В това видео на вниманието ни е една двустранна плетка. От едната страна е вариант на пчелна пита, а от другата е вафлена плетка. Схемата е от 2 бримки и 4 реда. Платното е живо, въздушно и подвижно, но същевременно структурата я прави стегната и устойчива на отпускане. Започваме от топоковата страна. Първи ред от топоковата страна. Тук след двете крайни бримки, всички бримки от началото до края на реда плетем лицево. Първи ред от лицевата страна. След двете крайни бримки имаме 2 опакови. Първата я изплитаме опаково от долния ред. По този начин. Втората сваляме с наметка. Опаково от долния ред, свалена с наметка. Опаково от долния ред, свалена. Плетем така до края на реда. Редуваме опаково от долния ред с свалена с наметка. Трети ред от опаковата страна. След двете крайни бримки плетем една лицева, 2 бримки свалени с наметка. Лицева, 2 бримки с наметка. Лицева, получава се една бримка с 2 наметки. Плетем така до края на реда. Четвърти последен ред от лицевата страна. След двете крайни бримки плетем една опакова. Тук имаме една бримка с 2 наметки. Трите заедно лицево за предната страна. Опакова, лицева. Опакова, лицева. Това е схемата за този ред. Идем до края на реда. Представих ви една добре структурирана двустранна плетка, подходяща за блузи, жилетки, наметки и шалове за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!